Здравейте! Днес ви взимам с мен на борда на яхтата на фирменото ни парти. В момента виждате марината преди да отплаваме. Фирменото ни парти по случай успешното завършване на годината и рекордния ни месец ноември, който реализирахме. Повечето колеги завършиха с по 3-4 сделки, аз само с 2. Това е хола, трапезария, кухня, всички тези шишчета ще бъдат изядени после. И долу са 4 спални с бани и тоалетни. Въобще много прилична яхта. Надмина всичките ми очаквания. Нали съм българин, питах шефа колко струва цялото удоволствие. Ето е разбивката. 10 000 дирхама за яхта за 4 часа плюс екипаж. Отделно 900 дирхама за готвач. 2500 дирхама за диджей и отделно се плащаше за храната и напитките. И сега ще ви покажа горната палба. Не съм снимал много лицата на хората. В Дубай е забранено без тяхно съгласие, дори на публични места, така че избягвах максимално. Ето така изглежда марината. Преди да отплаваме, тук някаква кола си плава небрежно и аз реших да снимам. Отсреща е окото. Голям куриоз беше, отплавахме с яхтата и след 5 минути се върнахме за диджея, който бяхме забравили. Тук някакъв самолет небрежно си каца и аз пак реших да снимам. Виждате JBR, Дубай Марина отсреща. Колегите ще бях изненадени този самолет. Ето и там е любимата сграда. Адрес, гейт. Също окото. Бях пуснал едно друго видео в YouTube пак с кадри от това парти, но бях използвал музиката от DJ с отделни фрагменти. Обаче YouTube го флагна за авторска музиката, трябваше да изтрия старото видео. Ето ме и мен, хиля се като зелка. Вече съм се почерпил. Тук ви снимам как живеят богатите. Живеят си на брега, не като нас. Въобще тежък живот водят. Някакъв хеликоптер, Атлантис. Така да е, видно е от самолет, че не мога да обработвам видеа. Уча се, може би няма се науча никога. По-нататък се надявам да си намеря някой, който да ми помага с това нещо. Там виждате Royal Атлантис, след малко ще го видите кадри отблизо. Партито беше много приятно, тук вече е лято, т.е. зима, 30 градуса максимални температури. Ето го и Royal Атлантис, там се опитвам да покажа Бурдж Халифа в далечината, неуспешно. И ето тая грозна сграда, която е ултра скъпа, малко по-разчупена. Мен поне лично не ми харесва. Но това не значи, че ще откажа, ако ми подарят някой апартамент там. Тук хората се радват забавляват се с джетове. Не очаквах, после ще видите толкова много яхти да има в открито море. Въобще нон-стоп купон в Дубай. Стига да имаш пари. Друга куриозна ситуация от яхта беше, че после я закотвиха. Стояхме 2 часа в морето и някакви 2 момичета дойдоха от някаква друга лодка на нашата яхта. Предполагам са си мислили, ето и тук другите яхти, където сме се закотвили. И Бурдж Ал Араб хотела. Някакви 2 момичета дойдоха от някакво корабче или от какво дойдоха, не можах да ги видя. Ние бяхме единствената яхта тук около нас, нямаше други с диджей. Те явно си помислиха, че ще акустират при някакви богати хора, обаче греда, значи оцелиха яхта с щупени брокери. Така, тук вече сме се размазали. Времето беше много приятно и същевременно усещам, че вече устарявам. Значи 4 часа на слънце, алкохол не ми понася, много изморително е. С 2 думи, тежък живот. Да е жив и здрав шефа и ние покрай него, още партията. Тук вече се прибираме обратно. Въобще не знам какво ще бъде интересно за хората да показвам във видеята. Имам толкова много видеа в телефона, обаче много работа през последните няколко седмици. Нямам време въобще да пускам. Ето и уникалния залез. Дубайското око. Въобще в Дубай са едни от най-красивите залези, които съм виждал. Тук
Тук как е JBR и Марината как са, като се прибираме. Тук отново някаква кола пори вълните и аз се снимам. Вчера бяхме на уникален брънч в Селави с много красива гледка към Бурж Халифата. Скоро ще пусна и това видео там. Храната беше уникална. Беше си скъпо между другото, но си заслужаваше. Ето отново залеза и финални гледки JBR и Марина. А ако това видео ви е харесало, въобще няма смисъл